Другари, преди всичко благодаря на Централния комитет на партията за голямото доверие, което ми оказа, като ми повери тежкия и с историческа отговорност мандат на главен народен обвинител при Народния съд. Бързам да заявя, че Народното обвинителство и Народният съд изпълниха успешно и с достоинство възложената им голяма историческа задача. Делото на Народния съд, такво с каквото е, е една отлично проведена акция. С тази акция ние трябва да се гордеем извънредно много. Днес делото на нашия Народен съд се сочи в целия свят като един блестящ пример за народно възмездие срещу фашистските палачи. България чрез Народния съд създаде едно от своите най-славни исторически дела, което ще блести през вековете като скъпоценна корона над нейното чело.